И здравейте хора, не ще ви покажа новият ми скин. О, бе, тука. Не бе! Така. Ето го, виждате някаква нинджа. Това е само с вода. Така го прави? Той гориш на survival е това. Survival. Така, ето и отпред. Ето може да видите тук отблизо. Ето късъм пичага. Така, да видите отзад. Ето я. Така. Винджар. Аз ще превия, бе. Диамантен. Виждате, превия, бе. Искаш ли, бе? Искаш ли? Айде, мри. Не ги би. Аз ще тероризираме селото. Не можеш да ги чупиш с меч. Пробай с лъка, че ли ги с лъка? Нека те виждат. Ето едно яко скинче. За време да видим на Star Wars. Да видим това на Star Wars. Няма се махай, може да е много трудно го намериш. Какво правиш? Качвам се го тук горе. Защо? Прави го на first person. Аз тук направих някакъв вулкан. Кусилото. И е така се качва. А време да видим Star Wars скинчето. Star Wars скина. Има един скин от Star Wars Battlefront и мисля да се видим на това слой. И така ето ме с скина на войник от Star Wars. Ето как ги изглежда отпред. Ето ето го. Това мисля да играя вече с тези скинове. Бегай бе, баце зомби. Пусни меч. Я го... Са. Правя така. Меч. И почвам да... АВП. Добре!